Кулинарното пътешествие на вкусни времена днес продължава към село Белчин, община Самоков. Тук сме, за да ви покажем едни от най-големите забележителности в селото – културно-исторически комплекс Цари Малиград, църквата Света Петка и етнографски музей, филиали на градски исторически музей град Самоков и открити с подкрепата на фондация Възраждане на Белчин. Акценти в този епизод ще бъдат три от най-традиционните рецепти за Белчин – наложен тутманик, курбан чорба с телешко месо и картофи по-самоковски. Днес ще ви срещнем и с гордостта на белчинци – детска вокална група Белчинче, наследник на песенното богатство на селото. Останете с нас! Вкусни времена започва сега! Село Белчин се намира между четири планини – Рила, Верила, Витоша и Плана. Само на 15 км от Самоков и на 50 от София. Някога е носило името Цари Малиград, точно като тази крепост, която имам намерение да разгледам сега. След няколко годишно археологическо проучване, културно-исторически комплекс Цари Малиград е открит официално за туристи на 18 юли 2013 година. Под самата крепост и в подножието на хълма Свети Спас е разположено село Белчин. Вкусни времена е в Белчин в търсене на старини рецепти. Добре дошли! Добре заварили! Сега ще ви представим една стара рецепта, още от нашите родители. От моята майка съм я научила. Стар, налаган, белчински тутманик. Стото е вече готово. Разделяме го на 4. Как се нарича този инструмент, с който работиш? Това се казва острушк. Острушка? Да. По-белчински острушк. И дойде мига на истината да разрежем нашият готов тутманик. Ето. Това. Прекрасен. Яйчицето, сиренцето вътре, налагам пласт по пласт. Следва още една рецепта от село Белчин. Курбан чорба от телешко месо. Точно така. С зеленчуци. Слагаме водата да заври, слагаме месото в тенджерата. И накрая ще сложим и магданоза. Да. И курбан чорбата е готов да сядаме и да опитваме. И да дегустираме. Ще дегустираме, да. Последната рецепта за днес е, разбира се, с прочутите самоковски картофи. Историята сочи, че самоковци познават този продукт от първата половина на 19 век. В този епизод на Вкусни времена шеф Мартин Трухчев демонстрира приготвянето на една от най-старите рецепти в самоковския край. Така виждам, че картофките придобиват лек загар и това означава, че трябва да слагаме яйцата. Идва момента на презентацията. И остава да поръсим с малко магданоза.